цялото ръководство на футболния отбор ЦСКА беше сменено. Това стана ясно вчера от официално съобщение на клуба. Със своите длъжности се разделиха изпълнителният директор, главният менеджер, пресаташето, старши треньорът и неговия екип. Новият старши треньор на ЦСКА ще бъде Стойчо Младенов, който ще поема поста заедно със своя щаб. Защо се стигна до освобождаването на цялото ръководство в един от най-големите клубове в страната и задълбочава ли се все повече, има ли такава криза в родния футбол? Това коментираме сега заедно с спортния журналист Стефан Ралчев, на когото казваме добро утро. Добро утро. Добро утро. Благодаря за поканата. Да започнем от там. Какви са причините за смяната на цялото ръководство на ЦСКА? Най-прозвичното е, че няма успехи. Макар че отбора спечели Купата на България реално преди един месец, феновете на ЦСКА са доста специфична маса хора, които не се задоволяват само с това. И вече 5-6 години под управлението на настоящото ръководство, те виждат, че той има потенциал за нещо повече, но този потенциал не е реализиран. Ако е друг, биха били склонни най-вероятно и бяха така във времето, но сега нещата не са така, защото реално господин Ганчев е един от най-можещите, един от най-добрите футболни ръководители и това оказано с цялото си присъствие, защото 20-тина и повече години знаем той какво направи в българския футбол. Знаем, че е успешен ръководител, знаем в какво превърна Литекс и каква любимия за таланти, оставете първи отбор, но той заради почти целия български футбол с футболисти и то добри. Така че тук нещо се случва на българска армия. Какво е точно и защо няма тези успехи, не мога да кажа. Успешно ли е решението и ходът по-скоро, може би, на господин Ганчев да постави начело за пети път на Стойчо Младенов? Аз съм леко пристрастен, защото Стойчо Младенов е един от любимите ми треньори. Да не кажа любимия ми, знам какъв мотиватор е. А това е много важно в отбор като ЦСКА и Левски. Защото там, още веднъж ще кажа, спецификата, напрежението и въобще всички чувства, емоции са постоянно на крайности. И има нужда от такъв човек. Да, Любо Пенев беше същия, но с огромни разлики според мен в чисто треньорските качества. Много се надявам Стойчо Младенов да се справи, защото той доказва не веднъж, че успява. Той реално е най-успешният треньор в най-новата история на ЦСКА с две титли при предишните си престои, с така доста поредни победи над вечния съперник Левски. Знаем, че това е най-важният матч. Футболна легенда. Футболна легенда и като футболист, и като треньор. Така че това от вчера си ги коментираме с колеги, че може би е последният шанс на това ръководство и на отбора да тръгне на някъде. С Стойчо Младенов, с един екип от истински ЦСКА-ри, защото целият му екип е съставен само от много-много големи любимци на феновете на ЦСКА. И Анатолий Нанков, и Тодор Янчев, които ще му бъдат помощници. Стойко Сакалев също при няколко дни заработя в клуба. Това са червените хора, които играеха в отбора под негово ръководство реално в последните му престои преди това. Така че много се надявам да се справи този път. Чухме сериозни заявки вчера, точно от Стойчо Младенов, който заяви, че една от основните му цели е именно да превърне ЦСКА в най-добрия български отбор в Европа. Много се надявам да изпълни това свое очакване, което има. Трудно ще бъде, защото Лудогорец няма какво да си кривим душите. Сериозен отбор. Говорим си за успехи, за надежди, но в момента ни гледат и Лудогорец най-вероятно. Те са на различно мнение от доста години. Така е и аз тук мога да използвам това, за да покоментираме какво се прави там правилно, в другите отбори не се прави. Защото каквото и да говорим за Лудогорец, всички критики и така нататък, защото са критикувани за не едно и две неща, но там има неща, които явно се случват. Защото 10 поредни шампионски титли не се случват от нищо. Само на късмет, да. След това добрите игри в Европа също не са на късмет. Там няма кой особено да ти помага. Нито съдиите помагат особено. Там това също, нали, тук ако са опреквани в това, в Европа няма как да се случи. Да, напоследък Лудогорец не е същия, защото има подмяна на поколение и така нататък, но това си е тяхна тема, нали, да не задълбаваме. Но единственото големия проблем, според мен, на феновете на ЦСКА е защо се стига до тези раздори, е постоянното търгуване на футболисти, постоянната продажба на футболисти, нещо, което ако направим паралел с Лудогорец, не се случва.
Има футболисти като Светослав Дяков, Владо Стоянов, които 10 години изкараха Водогорец. Това е адски много. Цяла футболна кариера почти. Те отидоха, ние им се смеехме, че избраха Водогорец, когато имаха съвсем други предложения. И те през времето бяха запазени по някакъв начин от ръководството. Ръководството на ЦСКА не го направи това. И тук е големия проблем, че на всеки 3 месеца, когато вадиш добър футболист от пъзела или парченце от пъзела, от телевизията, от фирмата, от който да е колектив, и не го заменяш реално с поне същия, няма как да има успехи. В тази връзка, какви бяха и основните грешки, които допусна Любо Пенев като треньор? Той беше, мисля, 4 месеца начало на отбора, ако не се лъжа. Да, 13-14 мача реално. Спечели купата, което беше жадуван трофей за феновете на ЦСКА, защото след доста години нищо не, отбора не беше печелил. Любо е специфичен, още повече сам по себе си е странен характер, всеки със своя характер, разбира се, не може да опрекваме даден човек, но някак си не намери химията между, ако щете и с чисто контакта с журналистите. Той ги подреждаше по време на пресконференциите, казваше им къде да застанат, 5 метра дистанция, 3 метра караше се, повече го обръщаше на някакви такива правила, но важните неща, сентенцията, той не я казваше. Може би премълчаваше нещо, може би не искаше да каже други неща. Не знам какво му е било отношението с феновете. Преди 2 дни те застанаха твърдо зад него и след 2 дни го махнаха. Парадокс поредния на българска армия. Има грешки като треньор. Всеки един човек и в случая треньора няма как да има само хубави черти. И той допуска грешки. Отбора не прилича на себе си след лятната подготовка. Това го отбелязаха доста мои колеги. Почти не тичат, в смисъл физическото му състояние. Не знам какво са правили по време на тези контроли. И тук вече се създаде загубата от Догорец с 0-4 за Суперкупата. След това равенство в първи матч в Европа и 2 матча са достатъчни. В ЦСКА се казва да те махнат. Много нови промени виждаме не само и в едното, и в другото ЦСКА, в Левски има също подмени. Това може ли да си говорим какво става в българския футбол? Пропуснахме европейското, мина си без нас, може би по-добре беше страхотно първенство, но ако се обърнем наистина в нашия си заден двор, да видим какво се случва като цяло. Това може ли да ни тревожи? Всички тези промени, всички тези клубове. Ами то, поредният парадокс е вчера в понеделник, че изминал първи кръг и двама треньори и на победителя на отбора и на победения са уволнени. Това в Европа, ако се случи някъде, нали, казвам го, смешно ми е, защото не е нормално. След един матч и треньора на отбора победител и на отбора победен, може би било по-логично да загубили отбор, да смени треньора си, но и това не е, защото си изминал за Бога един матч, в смисъл има много-много време. И очаквам тук до още няколко кръга треньорските оставки или смени да продължават. Говоря с футболни хора постоянно и те постоянно си правим сравнение как е на Запад, как големите отбори. Ето Юрген Клоп, макар че е много странно да правим сравнение с Ливърпул, но все няколко пак... Няколко милиарда делят сравнението. И някакви различни планети, да. Нали? Но той цяла пролет Ливърпул по едно време беше с точки по-близо до изпадащите отбори, отколкото до челото на класирането. Той човек трябваше да го разкъсат, ако беше тук в България. Но той остава да работи. Тази последователност се няма в нито един български клуб, за съжаление. Дори и в Лудогорец, които правят много чести смени. Явно собствениците, както вчера един ми каза, ние на Балканите сме по-емоционални и решаваме прибързано. Тези промени ще доведат ли до реално някакви резултати? Може ли да се очаква или най-вероятно това е основната цел, именно промените да донесат някакви конкретни резултати? За жалост, от така вече по-големия ми опит, тези промени не носят резултати. Казвам го за жалост. Защото в ЦСКА, ако конкретизираме, вчера пребрух 15 или 16 треньорски смени за 5 години. Значи на всяка година поне по 3-4 треньори се сменят. И резултати няма. Реално, една купа на България. Не носят, никъде не носят в нито един от клубовете резултати. Затова той каза, виждаме нивото. Какво е, пропускаме европейско, пореден голям форум. Твърде вероятно да пропуснем още много големи такива първенства. Защото просто не се работи, не се дава възможност, няма никаква правилна стратегия да оставим един човек да работи 5-6 месеца, година дори.
Винаги ми е било много интересно, особено след недобро представяне на националния отбор, как всички се вторачват върху футболистите, чуваме реплики от сорта, че те играят без сърце и нямат нали, психологическа устойчивост и така нататък. Но ако погледнем наистина посока треньори, които би трябвало, така като опит нали, да повлияят, какво виждаме всъщност там? Благодаря ти за въпроса. Това е нещото, върху което се опитвам аз лично за себе си да се съсредоточа в последните години. Не само футболистите са виновни, защото те обират всичко, нека дърници, нали, не можеш ти, дебели и така нататък. Имахме златно поколение футболисти. Къде ни е златното поколение треньори, които да дадат? Защото при много други спортове, при волейбол, при художествената гимнастика... Да, те се превърнаха в добри треньори. Там се превърнаха, да, имаме част от... наследственост. Така. Бяха взаимозаменяеми след това, ами, може би. Да, но в футбола много малко от тях станаха треньори, поискаха да ръководят. И станаха лоши ръководители. Няма, казвам го директно, защото виждате нивото на футбола какво е. Ако са добри, ще кажем супер, вие си свършихте работата, ние сме на европейско първенство, окей, но нещо се случва. И на твоя въпрос за треньорите, за жалост нямаме добри треньори български. Това го отчитат и много добрите треньори. Мога да изброя 2-3 имена, Станимир Стоилов, Стойчо Младенов, Димитър Димитров, Херо, които са, може да бъдат котирани до някъде в Европа и то в Казахстан, някъде в Русия, в по-долните отбори и до тук. Ние не сме, така как да се кажа, не сме продавали треньор в кавички, казано на Запад, от много години. Точно тук това е интересно. Защо не можем да произвеждаме добри футболисти, ако мога така да се изразя, а от, респективно от това не излизат и добри треньори? Казваме национален отбор, това предизвикателство на нацията ли е или то лежи всъщност на бизнеса, който е футболния бизнес в България? И те и двете неща са свързани, защото не може без най-основата на пирамидата, което е, много обичам клишето, масовия спорт, но наистина оттам някъде се почва. Защото ние много често правим паралел с Сърбия, Македония, всички нам страни, обикалящи, ни задминаха отдавна. Ето македонците, вчера Горан Пандев е бил тук, великолепна звезда на Македония, на почти 40 години игра на европейско първенство. Но там нещата се случиха, там децата играят, тренират и от хилядите деца 10 да станат, пак е окей. Докато тук нещо се случи, гледаме, вторачили сме се всички в първите отбори, т.е. националния отбор, в ЦСКА, в Левски, а до там, докато стигнат децата, те вече не са достатъчно добри и конкурентни на останалите. Да се надяваме все пак, че има лъч светлина в тунела и че все пак ще дойдат и по-добри времена за българския футбол. Или по-добре да не се надяваме на нищо, а пък може да се случи нещо. Да ни изненада нещо позитивно. Много благодарим за този разговор на спортния журналист Стефан Ралчев.